Здравейте! Аз съм доктор Веселина Никифорова и днес ще бъдем заедно, за да говорим за запека и диарията в ранна кармаческа възраст. Зная, че тази тема интересува много от родителите по честотата на посещения в кабинета и телефонните консултации, свързани с тези проблеми, които провеждаме ежедневно. Диариите са третата по честота болестна причина, която води до болнично лечение на кармачетата, а запека пък води след себе си много въпроси за всички включени в отглеждането на бебето. Затова днес ще говорим за причините, отключващи диарията и причините, водещи до запека, тяхното диагностициране и лечение. Кога говорим, че детето има диария? Разбира се, че отделянето на едно изхождане с променена консистенция или цвят не можем да го определим като диарично. Още повече, ако при детето няма температура, няма отказ от храна и то е спокойно. За диарични изхождания говорим тогава, когато има отделяне на голям брой, повече от 3 на ден воднисти или течно-кашеви изхождания, с промяна в цвета и мириса им, водещи до промяна в ритъма на дефекация. Като резултат, настъпва загуба на течности и електролити, т.е. детето може да се обезводни, ако не се вземат необходимите мерки. Диарията е един от неприятните проблеми в кармаческа възраст. Предизвикваш много тревоги както родителите, така и у лекуващите лекари и неприятни усещания у бебето. Първите месеци и години стомашно-чревният тракт у бебетата и малките деца е много чувствителен. Причините, които могат да доведат до появата на диарии, могат да бъдат разделени на две групи – инфекциозни и неинфекциозни. За инфекциозни причини говорим тогава, когато до диария водят причинители като вируси, бактерии, микози и условно-патогенни причинители. Симптомите при вирусните диарии са висока температура, коликообразни болки, подуване на корема и диария. Те по-често обхващат горната част на гастроинтестиналния тракт и затова често има и повръщане. Диарията е по-често водниста и може да доведе до тежко обезводняване на кърмачето. При бактериалните диарии се засяга по-често долната част на стомашно-чревния тракт. Те протичат освен с температура, болка, подуване на корема и с многократни изхождания с малък обем. Понякога може да има слуз, кръв и гной, но обезводняването при тях е по-леко. Основното лечение и при вирусните, и при бактериалните диарии е насочено към това да се заместят загубите на течности в детския организъм. Или казано с терминологията на медицината, към корекция на дехидратацията. Как да разберем дали детето е дехидратирано? Когато едно дете е дехидратирано, езика е сух, устните са сухи, пелените продължават да бъдат сухи над 3 часа. Няма сълзи от очите, сънливо е, има хлътване на фонтанелата и намалена еластичност на кожата. Как да се справим с този проблем? Когато бебето може да приема течности през устата, т.е. не повръща, тогава даваме електролитни разтвори през устата. Предимствата на този вид рехидратация е, че е лесно приложим. Може да започне в домашни условия, не е болезнена за детето и не причинява стрес у него. Използват се разтвори, утвърдени от Световната здравна организация, както и гранули за орална рехидратация, които лекаря на бебето ще назначи. Кога не може да се прилагат такива разтвори през устата? Тогава, когато децата повръщат, имат многократни изхождания, висока температура и показват белези на тежка дехидратация. Тогава бебето задължително се настанява в болница и през веничката се вкарват водно-солеви разтвори, за да могат да се наваксат загубите на течности на детето. Много рядко при бактериалните диарии се налага и прилагането на антибиотици. Антибиотиците се назначават от лекар и то след провеждане на микробиологично изследване на чревен секрет. Така се изолира какъв причинител
е довел до диарията и след направена антибиограма се назначава съответния антибиотик. От всичко казано до тук е ясно, че диарията не е безобидно състояние, особено в тази ранна кърмаческа възраст. Как да предпазим и нас и детето от тази неприятна емоция? Профилактичните мерки. Профилактичните мерки са спазване на хигиенен режим при приготвяне на храната на бебето. Най-добре, разбира се, е в тази възраст то да бъде кърмено, защото така получава необходимите от майченото мляко имуноглобулини, които, както сме говорили и друг път, засилват като цяло имунната система на детето, пък и опасността от външно замърсяване на млякото е много по-малка. За профилактика от замърсяване на храната по този начин е достатъчно майката да поддържа добра хигиена на млечните жлези, т.е. да ги измива преди кърмене. Когато обаче се наложи новороденото по една или друга причина да бъде хранено с адаптирано мляко, тогава рисковете от външно замърсяване стават по-големи. Какво да правим тогава? Първо, водата, с която се приготвя адаптираното мляко, трябва да бъде преварено. Добре е това да става около 10 минути. Бутилките, бибероните, ръцете на човека, който приготвя храната на детето, трябва да бъдат старателно измити. А бутилките и бибероните, освен измиване, трябва да се подложат и на стерилизация. Вкъщи това може да става с вече така популярните стерилизатори за бебешки шишета или по стария изпитан метод още от нашите баби, изваряване на котлона в вода около 5 до 10 минути. Всички тези изброени профилактични мерки ще сведат рисковете за поява на диария до минимум. Един от вирусите обаче, който води до една от най-тежките диарии в детската възраст, това несъмнено е ротавирус. Позволявам си да го спомена във времето на ранната кърмаческа възраст, защото това е времето, в което вие може да предпазите детето си, поставяйки такава ваксина. Тя е разрешена за употреба в нашия имунизационен календар, но не спада между задължителните имунизации и затова избора на родителя в случая е много важен. Тя започва между 6-та седмица от раждането на бебето и трябва да бъде приключена до 6-тия месец, като по този начин вие ще предпазите детето си в една по-късна възраст от неприятно болнично лечение и, разбира се, тежко заболяване в детето ви. Обезводняването при този вирус е наистина много голямо и затова да бъде избегнато болничното лечение на практика е почти невъзможно в тази ранна кърмаческа възраст. Имала съм много майки, които не са взели по една или друга причина решение да имунизират детето си с тази ваксина. И когато между 8 и 12 месечна възраст, за съжаление, техните дечица се разболяха от този вирус, бяха много притеснени от състоянието на децата си от една страна и от друга страна от това, че на времето не са взели правилното решение и не са поставили тази ваксина на децата си. Другия момент в лечението на диариите, освен на даването на водно-солеви разтвори по начините, които споменахме, е захранването. Захранването трябва да започне до 24 часа след появата на диарията с нисколактозни млека при бебетата, които са на адаптирано хранене, или това са така наречените лечебни хумани, които вие познавате. А бебетата, които са на кърма, трябва да останат изключително и само на нея. Освен инфекциозните причинители, които водят до диария, споменахме, че има и една друга група причини. Причините на неинфекциозните моменти, водещи до диария в ранната кърмаческа възраст. Това са хранителни грешки, които се изразяват в тази възраст като прехранване на кърмачето, прием на по-големи количества подсладена вода, ранно въвеждане на плодови сокове.
При сега действащите схеми на захранване на кърмачето, то се започва най-рано след четвъртия месец и то не с плодови сокове. Ако майката обаче, независимо от съветите на педиатъра, даде плодови сокове или започне въвеждането на друг вид храна в тази възраст и се появи диария, е по-добре да признае пред лекуващия детето лекар, че е направила такова нещо и така ще бъдат избегнати излишни изследвания на детето ви. Причината ще бъде открита само по снемане на анамнезата, т.е. по проведения разговор между лекаря и майката и ще бъде избегнат този проблем за в бъдеще. Друга причина за неинфекциозните диарии може да бъде хранителна алергия. Обикновено бебето реагира на безвредни храни, но това при тях може да доведе до диария, газове, болка в коремчето. Най-често тези хранителни алергии се дължат на млечния протеин. Когато една диария се е появила в първите 4 месеца от живота на бебето, не се овладява с обичайните диетични мерки, захранването с обичайния хранителен режим е неуспешно, т.е. пак се появяват диарични изхождания, може да има съмнение за непоносимост към белтъка на млякото. Лечението тогава се състои в елиминиране на кравето мляко и не даване на продукти, които го съдържат. Освен хранителните грешки, до диария могат да доведат и нетърпимостта към определени храни, като например непоносимост към лактозата. Това се дължи както на вроден недостиг на ензима лактаза, който разгражда лактозата, това е едно много рядко срещано фамилно страдание, така и на вторичен недостиг на лактаза при цьолиакия или гастроентерит. Диарии се наблюдават и при недостиг на захараза изомалтаза, проявява се веднага след поемането на захароза този тип диария или на мляко. При вродения недостиг на лактаза, диарията се проявява веднага след приемане пък на лактозата, например майчино мляко, появява се метеоризъм и едни продължителни диарии. Лечението и при двата случая се състои в елиминиране на лактозата от храната и даване на безлактозно мляко при лактазната непоносимост. След като изчерпахме причините и лечението на диариите в ранната кърмаческа възраст, противоположния проблем – запека – е този, който тревожи родители и лекари не по-малко. Много пъти ми се налага да обяснявам на разтревожените родители, че въпреки притесненията им, тяхното бебе няма запек. Затова нека да изясним в кои случаи говорим за запек. За запек говорим тогава, когато се отделят твърди, сухи изпражнения през по-дълги интервали от време. Изхожданията са болезнени и са придружени от напани и плач. През първите седмици от живота на новороденото, когато то е на естествено хранене, то отделя кашеви, неоформени, жълти на цвят изпражнения почти на всяко кърмене. С озряване на стомашно-чревния тракт на бебето, тези изхождания намаляват по брой до 1-2 пъти дневно. Нормално може да бъде бебето да се изхожда и през ден, стига това да става без болка и тези изхождания да бъдат с меко кашева консистенция. При новородени, които са на смесено хранене, т.е. приемат и кърма, и адаптирано мляко, или пък са изцяло на адаптирано мляко, може да намалее драстично броят на изхожданията и те да станат по-твърди. В крайна сметка, дали едно бебе има запек, зависи най-вече от вида и количеството на изпражненията, а не от това през какъв период от време то се изхожда. Едно бебе може да отделя кашеви изпражнения 2-3 пъти на ден, друго през ден. И двете бебета са напълно здрави, при условие, че във втория случай изхождането не е съпроводено с болка и плач. В друг случай, ако отделя мъчително 2-3 пъти дневно твърди, в малко количество изпражнения, тогава при бебето говорим за запек. Въпреки всичко изброено до тук, при поява на запек в ранна кърмаческа възраст, непременно се посъветвайте с лекаря на вашето бебе
за да разберете дали състоянието налага лечение. Кои са причините, които могат да доведат до появата на запек? Причините могат да се дължат на аномалии на храносмилателната система, на неврогенни, ендокринологични причини, като в този период от живота на детето те са най-вече вродени. Запекът може да бъде и генетично обусловен, т.е. наследствен. Тежкият запек, появил се през първия месец от живота на вашето бебе, свързани с симптоми като подуване на корема, повръщане, неспокойствие, най-често се дължи на вродените аномалии. Една от най-честите вродени аномалии от страна на храносмилателната система в тази възраст е болестта на Хиршпрунг или вродения мегаколон. Това е заболяване, засягащо дебелото черво. В определени части от него липсва иннервация и това води до невъзможност да се извършват нормални перисталтични движения, които да избутват чревното съдържимо от тънките черва до анус. Как ще го разпознаете? При острата форма новороденото не отделя мекониум в първите 48 часа от раждането. Мекониума, това е първото изхождане на вашето бебе и това се случва обикновено в родилния дом. Така че, ако вашето бебе има остра форма на тази болест, това ще бъде установено още в родилния дом. При по-острата форма има нерегулярни изхождания, периодично балониране на корема и инцидентни повръщания. А хроничната форма се проявява в по-късна кърмаческа възраст при преминаването към по-твърди храни. Лечението на този вид вродена аномалия е хирургично. Прогнозата е изключително благоприятна и болшинството от случаите води до пълно възстановяване. Към вродените неврогенни причини най-чести са миелодисплазиите, така наречената спина бифида, което буквално означава раздвоен гръбначен стълб. Обикновено обаче това са комбинирани малформации, като един от симптомите при тях е запек. От ендокринните причини за запек можем да посочим хипотиреоидизма. Това е вродено заболяване на щитовидната жлеза, за което за щастие вече се провежда неонатологичен скрининг, т.е. още при раждането на децата се взима кръв и се поставя тази диагноза. Ако вашето бебе се окаже с такова заболяване, се прави консултация с ендокринолог и се провежда заместително лечение. От метаболитните нарушения, водещи до запек, могат да се споменат и хиперкалциемията, и хипокалиемията, но това са диагнози, които пак се поставят от лекар и лекаря провежда лечение. Освен всички изброени до сега органични причини, които съм сигурна, че ви звучат страшно, ще кажа, че другите причини, които водят до появата му, се наричат функционални, т.е. при тях няма установени болестни изменения. Добрата новина, разбира се, е, че функционалните причини за запека са много по-чести, отколкото болестните. Както споменахме и преди това, една от причините за появата на запек в тази възраст е преминаването от естествено хранене на изкуствено, т.е. от кърма към адаптирано мляко. Тогава вашето бебе променя честотата на изхожданията, не са като прикърменото бебе на всяко даване на кърма и когато то разреди броя на изхожданията за деня, промени тяхната твърдост, вие се притеснявате, че вашето бебе има запек, но в случая това се дължи на сменянето на храната. Остро настъпил краткотраен запек може да се дължи на намален прием на храна. Тогава говорим за така наречения фалшив запек, т.е. бебето не получава достатъчно количество кърма и то не се изхожда по тази причина. Този проблем може лесно да бъде разрешен с така нареченото пробно кърмене, т.е. претегляте бебето преди и след кърмене, така разбирате дали е поело достатъчно количество храна и причината за запека става ясна. Т.е. не е приел достатъчно количество храна, в такива случаи се прибягва до хранене с адаптирани млека. Запек може да се наблюдава и тогава, когато бебето е болно, има висока температура, например при една вирусна инфекция.
Тогава то се обезводнява, неразположението му води до недостатъчен прием на храна и течности и това води до проява на запек. С провеждане на лечение и преминаването на инфекцията, запекът се прекратява. Много често при хроничния запек може да се появяват ранички и кървена отанос. И за да избегнем тези осложнения, трябва да се справим с причините, водещи до функционалния запек. Когато кърмачето е в добро общо състояние, може като първа мярка да поставите намазан с бебешко олио термометър в анус. Рефлекторното дразнене, предизвикано от термометъра, води до отпускане на аналния сфинктер и отделяне на изпражнения. За омекотяване на изпражненията може да се използва и даването през устата на отвара от овесени ядки, предлагане на подсладена вода, но в никакъв случай в тази възраст не подслаждайте водата с мед, защото до една годинка той може да причини ботулизъм у децата. Друг начин за справяне вкъщи с запека, това са масажите на коремчето по посока на часовниковата стрелка, упражнения тип каране на колело, също водят до избутване на чревното съдържимо към ануса и улесняват изхождането на вашето бебе. Ако тези мерки, приложени в домашни условия, не помогнат, се прибягва до медикаментозно лечение, назначено от лекар и задължително след преглед на кърмачето. То включва поставяне на глицеринови свещички в ануса, също така могат да бъдат изписани и клизмички, и съдържащи лактоза сиропи през устата. Лекарят може да ви посъветва и да смените адаптираното мляко с такова, което повишава моталитета на червата. Тези млека обикновено съдържат формули с рожкови и соя. След всички изброени до сега причини, водещи до запека и диарията, и след всичко, което казахме, че водят след себе си, съм сигурна, че не съм отговорила на всички ваши въпроси, така че ако възникват някакви въпроси, вие винаги може да се обръщате към онлайн училището на Дечко.бг и ще бъде отговорено. Надявам се тази днешна лекция да ви е била от полза и да помогнем в отглеждането на вашето бебе, решавайки тези проблеми. Благодаря ви за вниманието.